Flying Person, благодаря ти за това изпълнение. Беше невероятно. За пореден път ме изстреля някъде в стратосферата и ми отне малко време, докато се върна. Знаеш ли, докато се подготвих за нашия разговор и си представих, че ми е много лесно да те представя, тъй като се познаваме от много време, обаче се оказа точно обратното. Тъй като знам много неща за теб и ми е трудно да започна от някъде. И затова реших да го направим така. Аз ще ти подам 3 теми, да ги наречем, които аз мисля, че те определят по някакъв начин. Ти ще можеш да ни разкажеш по-малко за тях. Първата е философия, или може би културна антропология. Втората е пътешествия, или може би туризъм. И третата, разбира се, е музика. Не е нужно да ги започваш в същия ред или която ти дойде първо, тя да бъде. Нека започнем с философията, защото така хронологично, може би. Да, горе-долу така съм ги подредил в главата си и аз. Така върви нашето запознанство с теб, между другото. Реално завърших философия в Софийския университет с много, много голям интерес към античността и античната философия. И също така голям интерес към това как в античността хората са комбинирали в училищата, в университетите различни дисциплини, които са много, много различни за нас. Спорт, поезия, в която поезия се включва и музика всъщност, и академични занимания с философия. И това е едно така превърна се в някакъв принцип в моя живот, да се опитвам да не така нито едно от тези неща да не изостава на заден план или да бъде зарязано. И доколкото мога, нали, да жонглирам с развитието си в физическия свят, интелектуалния и света на изкуството. Сега, доколко човек може да жонглира еднакво добре с всички неща, е друг въпрос, но според мен това е един много добър път за самосъвършенстване, за постигане на потенциала на човек. И така. Сега, относно пътешествията, може би в моята музика пътуването е най-голямото вдъхновение. И то не е самото пътуване като посещаването на ново място, а по-скоро едни моменти сред планините и природата, които така те принуждават да се вглъбиш в себе си и да търсиш някаква сила вътрешна, която ти помогне да се изкараш от кофти ситуация, например. Да. Или моменти, в които всичко е изключително мъгливо, може би, или несигурно. И общо взето човек трябва да заложи на собствените си инстинкти да оцелее, за да се справи. Да. Музиката от всички изкуства, с които съм се допирал, музиката е това, което най-много ми помага да изразявам чувствата, които изпитвам в тези ситуации. И реално най-голямата част от музиката, която композирам, за нея съм получил вдъхновение именно в такива моменти, например в снежна буря или на място, което ме кара да се притеснявам за физическото си оцеляване по някакъв начин. В тия моменти изпитвам най-голямо вдъхновение. И това вдъхновение ми се явява като идеи, музикални идеи. Много интересно, да. Как пътешествието се превръща в музика или пък музиката в
пътешествие според теб? В тия моменти ти идва някаква идея или просто постфактум, когато седнеш да си композираш нещо, си спомниш за някакви преживявания? Ами по двата начина. Понякога се връщам от някое място с много конкретна идея за това какво искам да предам. Понякога тази идея претърпява изключително голяма трансформация, докато стигне крайния си вариант. Друг път идвам просто с така запечатано като на снимка усещане, което искам да изразя по някакъв начин. И музиката ми помага да го изразя. Да го канализираш, да. Добре, от тези парчета, които чухме, така, имам вътрешна информация, че част от тях са вдъхновени от поредното ти приключение. Можеш ли да разкажеш малко повече за тях? Много ми допаднаха някакви нов тип звучение, което не бях чувал в твои предни неща. Ами, да. Всъщност всички и двете части, така, които се усетиха в този сет, са вдъхновени от две отделни мои пътувания в Африка. В едната част има интегрирани много записи, които съм правил на място с рекордер. В другата част изцяло липсват такива пък. Това ми бяха едни най-продуктивните моменти, точно седмиците след като съм се върнал от пътуване. След първото ми ходене в Африка се върна с изключително много материал като полеви записи. Да. И чрез просто исках да създам музика, която да ги интегрира по някакъв начин. Звуците от джунглата, например, вятъра в планината и подобни такива. Следващото ми пътуване беше така малко по-трудно на моменти и доста по-динамично. И заради това исках да направя музиката малко по-бърза, с повече ритъм. Да, който се усети доста приятно. Даже за момент от космоса се пренесохме в клуба и после пак отидохме в космоса или планината. Много приятна разходка ни организира. Друго нещо, което ми е интересно, дали използваш някаква форма на AI, тъй като е много модерно в днешно време, в музиката си, под каквато и да било форма? Всъщност не, или все още не. Виждам, че някакси може би света отива на там. Да. Обаче същевременно така диаметрално виждам как много хора пък се връщат назад в технологиите. Нали? В момента е изключително актуално както да се използва AI, така и да се използват, например, аналогови синтезатори, които са произведени, изобретени 60-те, 70-те години. Да. И това са някакси нещата се разделят в противоположни посоки. Да. И аз може би повече клоня към второто. Тоест към връщането, към ретро усещане и използване на стари инструменти, които всъщност те някакси не остаряват. Много интересно. Добре, как виждаш влиянието на AI в музиката? Понеже в визуалните изкуства, например, е много очевидно и много рязко навлезе, докато в музикалните среди, поне аз не мога да видя някакви такива главоломни промени, които да са се случили за момента. Може би по-трудно се интегрира или просто не го чуваме. Възможно е интегрирането да е по-трудно. Определено се забелязва как в музикалната мейнстрим култура все още отсъства отчетливото присъствие на AI. Да. Но съм сигурен, че рано или късно, по-скоро рано,
Нали, тези технологии ще навлязат в създаването на музика много по-така осезаемо. Да. Интересно как. Но както всеки друг инструмент, нали, AI също ще бъде инструмент и няма да направи някакви хора, които не са музиканти. Изведнъж музиканти, да. Да, може би ще направи по-лесни нещата за много хора. Може би ще направи композирането на музика много по-достъпно за повече хора, но няма да замести вдъхновението, което хората търсят, за да създават изкуство. Първо причината да се прави музика или изкуство. Да. Изкушавам се да те попитам за всяка една от тия машинки, с които твориш и правиш музика, но нека ти да си избереш една и да ни разкажеш просто как я интегрираш, какво правиш на нея, защото част от тях изглеждат неразбираеми за неспециалисти. Сега на мен ми е малко трудно да избера точно за кое да разкажа, но може би ще разкажа за ето тази малка машинка тук във ъгъла. Добре. Ето всъщност как се прилича, казва се Зоя. Така се нарича модела на това устройство. Прилича на най-обикновен китарен ефект всъщност, но вътре в себе си има интегрирана много мощна система от различни модули, които могат да бъдат сглобявани по различни начини и да се правят с тази машина различни неща. От ефекти за китарата, например, до различни звуци, синтезатори. Може да бъде програмирана дори да свири сама. И това за мен е много интересно, защото ми дава възможност сам да програмирам звуците, които искам да използвам. Да. Ако работиш с вече готов синтезатор или дръм машина, е малко по-ограничено от към моделиране на звука. Много интересно. Така, в тази малка кутийка колко неща се крият всъщност. Добре, можеш ли да си представиш как ще звучи музиката, която правиш след 10 или 15 или 20 години? Или може би повече, 50? Нека скочим на 50 направо. Добре, да. Защото използвайки синт, който е стар и въпреки това се използва и в днешно време. Аз не знам на колко години е този модел, но очевидно има някаква приемственост между поколенията и десетилетията. Синтезаторите като цяло са направили една немалка революция в създаването на музика и могат да бъдат сравнени с инструменти като китарата, която съществува като инструмент от повече от 2300-400 години, с пианото, което не е толкова старо, но пък също прави голяма революция в създаването на музика. И мисля, че синтезаторите ще си останат като инструмент. И в началото хората са били много фрапирани от появата на синтезаторите. Помислили си, че много хора си мислили, че всеки, който хване синтезатор, може да прави музика. Подобно на възприятията за AI в момента. Моята музика или типа музика, който правя, след 50 години може и 30. Мен ми хареса 50, защото дава повече възможности за въображението и за спекулацията. Представям си, че на хората ще им звучи много стара. Може би ще има някакво завръщане към това, което е актуално в момента. Да.
Но в крайна сметка ние слушаме и музика, която е създадена преди много повече от 50 години. Да, която... да, звучи устаряло в някакъв смисъл, но в същото време е също толкова актуална. Да. Дори банди като Rolling Stones или Beatles в крайна сметка. Да. Които скоро изкараха ново парче. Това е както и да, fun fact. Добре, ти спомена за нали, типа музика, който ти правиш. Как би определил музиката, която ти правиш? Без да задължително дали да я вкарваш в една категория, защото то е изключително трудно. Жанрово дали можеш да я определиш по някакъв начин? Жанрово все ми се ще да кажа ambient, което буквално преведено означава музика, която просто създава настроение. Атмосфера, да. Или атмосфера. Или поне аз така си я представям. Пак, моето лично вдъхновение е да предам някакво усещане, което съм имал, може би моментно понякога, но може би и по-дълго. Някакво усещане по-скоро, отколкото да разкаже история, случка. Да. Каквото всъщност нали, пък е главно движещо вдъхновение в музиката, която включва вокали, текстове, история. Да. Ambient. Добре. Дай да направим един завой, рязък, обратно към планината. Ще ни разкажеш ли най-шантовото си приключение, което се е случило в планината от всичките ти пътувания, скорошни или по-отдавнешни? Най-шантовото ми приключение в планината? Това е... Добре, нещо, което си запомнил и няма да забравиш никога. Да. Може ли направо да вземем още един завой с този въпрос и да го превърнем от планината в джунглата? Добре. И аз имам някои спомени от там. Да. Един от пак вдъхновяващите моменти за мен е момент. Всъщност, едни от най-вдъхновяващите моменти за мен са тези, които ме карат така леко да се притеснявам за нещо, за сигурността си, за оцеляването си и така. И един от моментите, в които най-много съм усещал как ми се активира въображението, колко може да бъде продуктивно вследствие на страх, буквално. Да. Беше когато веднъж се опитвах да настигна теб и още няколко приятели. Да, имам спомен за този случай. Това ми беше всъщност първото ходене в амазонската джунгла и първото ходене сам през нощта в гора въобще. Когато ми се наложи така час и половина-два да си направя преход през амазонската джунгла, за да ви намеря. И тогава имах чувството, че всъщност всеки един звук се превръща в диво животно, че всеки един блясък на светлината е око на нещо. Да. И картините, които изникваха в главата ми, начинът, по който се трансформираха звуците, бяха по-живи от живия свят за мен в моите възприятия тогава. Да, тъмнината правиш чудеса там. Да. И имаше и някои интересни срещи там също с други самотни хора през нощта в джунглата, които в частност една жена, на която попаднах, която просто си спеше в колибата в джунглата. На тъмно седи сама. Тя жената просто си спеше в джунглата и аз така от еуфория, че съм видял друго човешко същество, я събудих със светната лампа в лицето. Тя не беше много доволна. Да, и тогава момичето не беше много доволно и така рязко ме свали обратно на този свят. Тая джунгла. Аз си спомням птиците и звуците на птици оттам, които звучаха като хора и всякакви други животни в някакви моменти. Или тази неопределеност
на звуците, кой идва от голямо животно, кой от насекомо, кой от птица или кой просто си капе водата. Вдъхновяващо място е джунглата. Да. Добре, един последен въпрос искам да ти задам. Ще кажеш ли на нас и нашите зрители, слушатели, къде могат да чуят твоята музика? Как могат да стигнат до теб, да те слушат? Да, могат да я намерят в Bandcamp към момента. Flying Person. Flying Person. Да, там има някои от моите парчета. Съвсем скоро ще има и още нови попълнения. Парчета, които всъщност сега представих за пръв път. Да. Добре, много ти благодаря за този интересен разговор и за музиката, която сподели с нас. Пожелавам ти успех с този проект и с всички следващи. И се надявам скоро пак да може да те чуем на живо. И аз благодаря много за възможността да свиря във вашето студио. Всъщност беше изключително приятно и атмосферата е много готина. Светната. Да. Мерси и до скоро. Вие слушахте Flying Person в студиото на Lampa Sessions. Надяваме се да ви е харесала нашата сесия и ви обещаваме още много такива. Затова не се колебайте да ни последвате в нашия YouTube канал Lampa Collective. Този проект се осъществява с финансовата подкрепа на Национален фонд култура по програма Създаване. Благодаря ви и до скоро!